čudo stanalo, među Belica i Bane. Kakvo je čudo stanalo, među Belica i Bane. Joj, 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 lele, među Belica i Bane. Joj, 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 lele, među Belica i Bane. Янко Неделчев, един от най-красивите гласове на македонската песен. Кога осъзна, че имаш музикален талант? Това беше доста отдавна, преди много-много години. Бях още малък, когато запях една македонска песен. И то се оказа, че много сполучливо я пея. И оттам тръгна моята любов към народната песен, особено македонската музика. Но като цяло, от края на 8-ми клас, 9-ти клас, когато направихме един училищен оркестър, и тогава започнахме активно да занимаваме с музика и мисля, че тогава вече беше истинското вливане в македонската народна песен. Споделил си, че си наследил красивия си глас от твой пра-пра-дядо. Какво знаеш за него? Знам, че той е бил от Северна Гърция и е пял в един църковен хор и така се отличавал с много, много хубав глас и явно моят талант е от него. От моя прадядо Георги, който е от Северна Гърция. В какво семейство израсна? Аз израснах в едно прекрасно семейство. Аз имах едно невероятно щастливо детство с прекрасни майка и баща, с прекрасен брат, след това и чудесна жена и чудесно детенце, което имам. Значи въобще моя живот до този момент съм доволен, благодаря на Господ за това, което ми е дал като семейство, като всичко около мен. Неговите две сестрици, те си за него плаче я. Че мале, брате, че мале, кой ми те, брате, отрепа. Йо, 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 хлеле, кой ми те, брате, отрепа. Йо, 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 хлеле, кой ми те, брате, отрепа. Сестро, любили върлите бански комити. Мене ме, сестро, любили върлите бански комити. Йо, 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 хлеле, върлите бански комити. Йо, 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 хлеле, върлите бански комити. Моя роден град е Белица, там където съм израснал, там където започнах да занимавам с музика и там където за първи път усетих любовта на хората към мен, това, което аз правя като певец. Белица е забележителна с най-вече в Белица се харесва въздуха и водата, защото в Белица има уникален въздух, в който идват хора, които с проблеми с белодробни заболявания и така дишат този прекрасен въздух. Също така Белица е известна с Семково, курорта Семково, който е на 15 км над Белица. Той е ски курорт, зимен курорт, но и лятото има много посещаемост. Така че и също с историята. Белица е богата на история и от турското робство, и от времето на партизанското движение. Има много песни. И въобще Белица е едно прекрасно градче с богата история. Белица се гордее и с резервата за мечки на Бриджит Бардо, където има много посетители, особено лятото. Това е едно от най-посещаваните места в целия нашия регион. Така че има какво да се види в Белица. Въобще красота. Ти си ми една на земята, на света една е Македония. С гордост мога да кажа, нося в мене кръв македонска. Всички чеда македонци от Егея до Пирина, от Струма до Вардаро, до гробке милея. Всички чеда македонци от Егея
завършил си Югозападния университет Неофит Трилски със специалност музика и народно пеене. Какъв период в твоя живот бяха студентските години? Това е също още един прекрасен период в моя живот, студентските години. Там се запознах с много музиканти, с много хора се запознах в Благоевград. И оттам дойде любовта ми към Благоевград, защото и останах там да живея. Но наистина това беше един от най-хубавите периоди, защото като студент аз и записах и първата песен в моя професионална песен в моя живот, която участва на фестивала Пирин Фолк, и там взе награда, така че студентският живот ми беше също един прекрасен момент от моя живот. А коя е първата песен, която записа? Първата песен е Ти си майка, която, пак казвам, трето место на фестивалното жури, по мой текст и музика аранжимент на Валентин Спасов. Пораснахме и ние вече, за нас не дей да мислиш ти, със топлина и много нежност. До теб ще бъде, майко, знай, със топлина и много нежност. До теб ще бъде, майко, знай. Но ти си майка, не забравяш и винаги благословиш. Дори грешки да направим, ти майчице ще ни простиш. Но ти си майка, не забравяш и винаги благословиш. Дори грешки да направим, ти майчице ще ни простиш. Кога усети, че публиката те харесва, че оценява гласът и таланта, който имаш? Още от първия фестивал Пирин Фолк, в който участвах, да, още по време на репетицията, имаше много народ на тази репетиция, слушаха песните и тогава усетих една любов към хората, една песента страшно много се харесва още на репетицията. И оттам вече всяка година моите участия на Пирин Фолк, песните бяха издържани, естетически песни бяха много хубави и хората се повече и повече опознаваха, но особено както съм вече 12 години в фирма Pioneer, любовта на хората е просто голяма и аз съм изключително щастлив човек. Разпознават ли те? Да, вече наистина в цяла България. Преди беше друг начин, а сега наистина в цяла България хората ме познават. Колко лозари, бъчвите пълнят извите, а кога лече не иде, идете. Виногради си спомнете, щом се нашалите. Виногради си спомнете, щом се нашалите. Чаши да напълниме, на здраве да си кажеме, сорвино вино цървено, голем празник е. Айде да запееме, оро да заиграме, роднини мили се свира, с верни приятели. Покрай музиката и сцената, обаче пропуснал ли си нещо важно в живота? Мисля, че не. Имам прекрасно семейство. Имам до сега, благодарение на, бих казал смело, на Pioneer Music, прекрасна кариера. Мисля, че нямам никакви пропуснати моменти в този живот. Доволен съм от живота. Любовта дава стимул, вдъхновение, дава криле. Да, наистина. Любовта в този живот. Любовта е едно велико чувство, което всеки човек в на тая планета трябва да го живее. Това е просто... Човек трябва да го живее, но това с думи не може да се каже. Сал ядови маме, душа пламнала, три години либе век создадола, усни румени, лице белина, кой ли сега мило либе нив ги целу. Усни румени, лице белина, кой
мило ливе нив ги целува. Ако ми кажеш ти, маме, споро и сакани, ако ми речеш ти, либе, љубов без тајни, усни румени, лице белина, кој ли сега мило ливе нив ги целува, усни румени, лице белина, кој ли сега мило ливе нив ги целува. Твоята съпруга е автор на много от текстовете на авторските песни в репертуара ти. Да, наистина, Вили Невелчева, моята съпруга, е автор на почти всички авторски песни на македонска основа и бих казал, че и почти всички награди на фестивалите са по нейния текст. Имаш един син, наследил ли е твоята музикална дарба? Да, наистина, той е, сега ще бъде 12-ти клас в музикалното училище в Благоевград, учи китара. Но вече от 2 години присъства на всички мои концерти из България, така че мисля, че тръгва по моите стъпки. С Богом и прости, мой роден край, в тугина одам, оставам рай. С Богом и прости, мой роден край, в тугина одам, оставам рай. Мой роден край, райска градино, тешка е со тебе мојта разделба. Мој роден крај, райска градино, тешка е со тебе мојта разделба. С какви хора обичаш да общуваш, да се събираш? Какви са пријателите ти? Аз много обичам хората, но най-вече хората, откритите хора, честните хора, хората, които нямат скрити мисли, нямат задни мисли. Въобще хората, които са открити, които са приказливите хора, не хората, които не знаеш какво мисли и така. Значи истинските хора обичам. Аз съм такъв човек и искам около мене да има такива хора. Ох, леле, мале, стара, ле, мале, нека се мажи, нека се жени. Ох, леле, мале, стара, ле, мале, нека се мажи, нека се жени. Јас ке си одам в гора зелена, в гора зелена, да се обесам. Или ке одам горе кај река, горе кај река, да се удавам. 20 години си на музикалната сцена, каква е равносметката? Песни, албуми, награди? За песни не мога да кажа колко са, но 5 албума и сега готвим 6-ти албум, който почти е готов. Много награди от фестивали, много песни, много срещи с публиката. Въобще бих казал прекрасни 20 години на професионалната сцена. Айде да се семеме, васе, васе, айде да се семеме. Пари немаме, васе, васе, барем любов имаме. Ке спечелиме, васе, васе, кукја ке направиме. Кукја ке направиме, васе,
се, Васе, вечиняк е гледаме. Спомена, че предстои издаването на твоя шести албум. Какво можеш да кажеш за него в аванс? Ами в аванс мога да кажа, че един прекрасен албум се очертава. С моите продуценти мислим да го пуснем към края на годината за коледните и новогодишните празници, но преди това за почитателите на македонската песен ще издам, че всички песни ще бъдат заснети от телевизия Планета, така че те ще запознаят преди това с песните. И с друго искам да кажа, че това е първият ми албум, в който влизат повече авторски песни, отколкото народни песни. И прекрасни авторски песни с различни композитори, аранжори, текстописци, различна тематика, различна ритмика. Въобще един много богат албум се очертава. А като мелодика ще запази ли стила на твоя пиринския край? Разбира се, значи народните песни от пиринския край, а авторските песни са авторски песни на македонска основа. Седнала ратка, датка е на комшиското разбойче. Седнала ратка, датка е на комшиското разбойче. Туку што е ратка седнала, брдото ми го строшила. Туку што е ратка седнала, брдото ми го строшила. Викнала ратка да плаче, што сега Боже да стора. Викнала ратка да плаче, што сега Боже да стора. Ја си го строших брдото, брдото беше комшиско. Ја си го строших брдото, брдото беше комшиско. Роден си в пиринския край, пееш песни от тази фолклорна област и снимаш видеоклипове в родния си край. Да, разбира се, за мен е най-хубавите песни в нашите фолклорни области, от нашите фолклорни области. Прекрасни кътчета в пиринския край. До сега всички песни от моя албум, от моя репортаж са снимани в пиринския край. Мисля и шести албум да бъде точно пак в нашия край. С нощи ти дойдох на госте, Калино моме убава. С нощи ти дойдох на госте, Калино моме убава. Калино, Калинче, Калино моме убава. Калино, Калинче, Калино моме убава. Тебе те дома не найдо, Калино моме убава. Тебе те дома не найдо, Калино моме убава. Калино, Калинче, Калино моме убава. Калино, Калинче, Калино моме убава. Трескава подготовка си за трите големи концерта, с които отбелязваш 20 години на музикалната сцена. Да, наистина три големи концерта, като първия ще бъде на 31 август в Велинград, на другия ден на 1 септември в моя роден град Белица и на 11 октомври в град Разлог, един от любимите също мои градове. Също така тук е момента да благодаря на всички мои колеги, които се отзоваха на моята покана да участват на моите юбилейни концерти. Това са Милко Каледжиев, сестри Филатови, сестри Диневи, Соня Немска, Яница, Христо Косашки. Въобще певци, които аз много уважавам и те показаха своето уважение към мен. Благодарим от сърце. Кой друг ще бъде с теб на сцената? С мен на сцената ще бъдат едни прекрасни танцори от ансамбъл Пирин, танцова формация Накид. Също така и Штуро Маке ще бъде оркестъра зад мене, така че ще направим две концерта, няма са просто концерт, ще бъдат един спектакъл, който надявам се на нашите хора, които ще гледат, нашите почитатели, да им хареса. Какво е за теб македонската песен? Македонската песен за мен е всичко. Аз съм щастлив, че израснах в период, тогава моето музикално формиране се очертаваше до края на 80-те години, началото на 90-те, когато песните, македонските песни бяха едни от най-хубавите и точно тогава се формирах като певец и
и съм закърмен точно с тези песни, така че македонската песен за мен е абсолютно всичко. Катино, маме, катинке, зелена детелинке, много са нашите спомени, во мене запишани. Тинке, катинке, ти детелинке, зошто не ми зборуваш? Като мракот пред зори, като мълня небесна, пред мене изчезнуваш. Тинке, катинке, ти детелинке, по тебе лудува. Сите твои любови, сите момци немирни, тебе те спомнува. Твои любови, сите момци немирни, тебе те спомнуваш.